Репликацията на ХИВ като лекарства на мишена. Репликацията на ХИВ е многоетапен процес. Всеки от етапите има ключово значение за успешната репликация, поради което се превръща във възможна мишена на антиретровирусните средства. Първият етап е инфектирането на подходяща клетка гостоприемник, като например CD4 плюс Т лимфоцит. Навлизането на ХИВ в клетката изисква наличието на определени рецептори върху клетъчната повърхност. CD4 рецептори и корецептори като CCR5 или CXCR4. Рецепторите взаимодействат с протеиновите комплекси, вградени в обвивката на вируса. Те се състоят от два гликопротеина – извънклетъчният GP120 и трансмембранният GP41. Когато ХИВ приближи клетката мишена, GP120 се свързва с CD4 рецепторите. Процесът се нарича прикрепване. Той благоприятства последващото свързване и с корецептор. Свързването с корецептор води до извършване на конформационна промяна в GP120, която позволява на GP41 да се разгърне и да постави хидрофобния си край в клетъчната мембрана. След това GP41 се сгъва обратно от само себе си. По този начин вирусът се притегля към клетката и се улеснява сливането на двете мембрани. Вирусният нуклеокапсид навлиза в клетката гостоприемник и се отваря, като при това освобождава две вирусни РНК вериги и три ензима, ключови за репликацията – интеграза, протеаза и обратна транскриптаза. Обратната транскриптаза започва процеса на обратна транскрипция на вирусната РНК. Този ензим притежава две каталитични места – активен център за рибонуклеазата, H, и активен център за полимеразата. Тук едноверижната вирусна РНК се транскрибира в двойна РНК-ДНК спирала. Рибонуклеазата H отделя от нея веригата РНК. След това полимеразата доизгражда на комплементарен принцип остатъчната ДНК верига и образува двойна ДНК спирала. На този етап в действие влиза интегразата. Тя отрязва по един динуклеотид от всеки 3' край на ДНК веригата, като създава два лепливи крайни участъка, след което пренася ДНК спиралата до клетъчното ядро и улеснява интегрирането й в генома на клетката гостоприемник. Сега вече геномът на клетката гостоприемник съдържа генетичната информация на ХИВ. Активирането на клетката индуцира транскрипцията на провирусната ДНК в информационна РНК. Вирусната информационна РНК мигрира в цитоплазмата, където се синтезират градивните елементи за новия вирус. Някои от тях трябва да бъдат обработени от вирусната протеаза. Протеазата нарязва по-дългите протеини на по-малки сърцевинни протеини. Този етап има ключово значение за създаването на вирус, способен да инфектира. По-нататък, две вирусни РНК вериги и репликационните ензими се групират, като около тях се събират и сърцевинните протеини, за да образуват капсид. Тази незряла вирусна частица напуска клетката, при което се здобива с нова обвивка, съдържаща протеини на вируса и на клетката гостоприемник. Вирусът озрява и може да инфектира други клетки. ХИВ произвежда милиарди свои копия на ден, като унищожава клетките на имунната система на инфектиран човек и може да причини прогресиране на заболяването. Медикаментите, които оказват въздействие върху ключовите етапи на вирусната репликация, могат да спрат този фатален процес. Навлизането в клетката гостоприемник, например, може да бъде блокирано от инхибиторите на сливането. Блокирането на обратната транскриптаза с помощта на нуклеозидни или ненуклеозидни инхибитори на обратната транскриптаза е част от стандартните схеми за антиретровирусна терапия. Действието на интегразата може да бъде блокирано. Протеазните инхибитори също са част от стандартната антиретровирусна терапия.
Всеки блокиран етап от процеса на вирусната репликация е успешна крачка към по-доброто контролиране на ХИВ инфекцията.